Ще ви покажа два бързи начина за корекция на цената. На тази цена, която виждаме тук в офертата. Обръщам внимание, че това не е видео за ценообразуването в програмата, а за това как бързо да коригирате една съществуваща оферта или просто да напишете ваши цени, без да влизате в формулите за ценообразуване. Така, да приемем, че програмата в момента е изчислила ето тази цена за този модул, а ние искаме цената да бъде малко по-скъпа или малко по-евтина. Ако искаме да направим процентна промяна върху цената, правилният и бърз начин е да влезем когато маркираме цялата оферта тук, влизаме в обобщение, след това допълнителни разходи и тук просто коригираме печалбата, която е заложена предварително във формулата. Например, вместо 50% решаваме да направим печалба 60% или някакво друго число. И съответно програмата преизчислява както цената на отделните модули, така и общата цена накрая. Тук продължава да важи отстъпката от 5%, понеже не сме я променили. Ако искаме тази отстъпка да изчезне, има два варианта. Или правим тук 0%, или просто изтриваме този ред. Аз ще го изтрия с Delete на клавиатурата. В двата случая резултата е един и същ. Ето отстъпката изчезна и останаха само сумите от модулите. Така, ако искаме да не правим процентно увеличаване на цената, а да напишем тук конкретни наши стойности. Например, искаме този прозорец да струва точно 200 лева. Как да стане това? Върху конкретния модул, когато чукна, мога да вляза в менюто начин на изчисляване и тук вместо програмата да изчислява материала, вместо програмата да изчислява цената според материала, влизам в режим ръчно въведена цена. И тук в полето дограма въвеждам моята цена. Казах, че искам да струва 200 лева. Нека да видим сега какво ще се случи. Защо вместо 200 тук пише 320? Интересно. Защото продължава да важи формулата за ценообразуване, която след това, че въведах аз моите 200 лева, тя продължава да добавя тая печалба от 60%. Затова аз просто тук ще направя 0% печалба или просто мога да изтрия този ред. И сега виждам, че получавам директно числото, което съм въвел като цена на модула. Мога да направя същото нещо и за модул номер 2. В начин на изчисляване въвеждам цената ръчно. Нека той да струва примерно 400 лева. И би трябвало точно това да виждам в момента. Ето това са два бързи начина за въвеждане на вашата цена, без да влизате в формулите за ценообразуване, без да се налага да коригирате цената на профили, обкови, стъкла, понеже в момента всичко много динамично се променя и понякога това е един добър начин да представите офертата на време.